Today we're having a clip Nagata Santri Ni Nagata Japet Ni ste pravim clip na dva na Japet телефон, чето тук не слуша. Слуша мъничка и бутай. Я. Не говори, че веднага ми се изкърти. Майко, веднага ми се изкърти, капак. Екстра е гора. Дай е гора. Я. Е, ох, майко, хора. Дай назад. Назад. Сега хора да се бутаме! Ох, майко! Да, сега. Бягай! Спаси се! Дай! Още малко, не се изморявай! Ще ходим, значи. Ам тишка, куча. Наркотик. Защото изядох. Чето. Добре, аз ще свърна какво ще направя. От момент интересно. Сега ще скоча, хора. Нямам търпение. Какво? Какво, майко? Стига е. Добре. Молодцы. Зови. О, добре, най-накрая на 60 и няколко. О! Ето има кега, нова количка. Какво са ми написали, какво? А не, това не е... Това от... Не, това не е от какво?
Pernoite. Ah, eu acho que tenho da moca se nova coa. Sì, tengo così di dei caverni a buca poi segna. Oh, la mamma. Scusa, polizia. Sì, stai a posto, la mamma. Ah, schiena pure. Ah, stai a tocca. Non mi interessa. Ai, sto io! Vibrerea se gada. Au, e drugut, what? Bia, da se pasi ce malco. Yeah. O, pare ce e zupa. A, da pare ce qua. Încă. A, ne. A, să vedem. Ты прочел танки? А, ты знаешь, что супер же ты кану? Не знаю, моя гибосных боя. Боя. Что просто? Я стою с камула. Это. Уф. Tukaj je spavet. Bjergaj, ne, Вземам си го и давам газ. Ще вари горе. Ще отивам на пътешествието, ще отивам в кораба. На пътешествие ще вари. Пътешествие! Дай не газ. Ран. Дай газ. Можете набери. Дай остана малко. Браво е моето момче, набери на набора. Какво?
Perdão, meus amigos, como é? Não, número. Deve ser. Liga. Jogo botão. Добре. Хора, ще ви кажа нещо. Ще ви кажа. Бай, бай, хора! И обмират се на някакъв телефон. Кау! Бау!